Здравейте и добре дошли в кандидатурата, която ще правя за RealSMP. Тази кандидатура е направена на Flat Server за не знам колко време, 20 минути. И да, ето я и нея. Надявам се да ви харесва, особено на Rocky и Ferrari. Ако не ви харесва, здраве да е, поне имам кандидатура. Тук е затвора за тези, които въобще не слушат. Така, нека да ви разведа из къщата. Тази кандидатура е направена буквално час и нещо преди да пуснат сервера, затова е експедитивна. Сега, тук имаме мини телевизор, на който може да следим и да гледаме телевизор, който е черна вълна. Това е дошъл да уточним тези детайли. Качваме се нагоре, виждаме през прозорец каква класно басенче имам, обредено с листа като на Бил Гейтс басейна. Тук се вижда моето легло с два честа, в които няма нищо, защото съм беден. Както и да е, но имам поне торта, която не мога да имам, защото съм на креатив. Но нека да ви покажа и най-важната част от тази къща, която ще бъде и нещо... Опа! Не кажа ни гости нещо, но както и да е. Така, ето е и най-важната част. Прикрита до стената се вижда туалетната на Батколо. Тук се свършват най-важните работи. Както и да е, стига с шегите. Това е моята кандидатура, ако Rocky Fry гледат клипа, надявам се да гледате. Това е моята кандидатура, надявам се да ви харесва. И да, пишете дали съм приет или не. И да, това е кандидатурата, надявам се да ви харесва и до скоро.